Здравейте, аз съм Данчо. Намираме се на стадиона в Горна Оряховица, където допреди малко валя, сега играе слънчице и както виждате в далечината могат да бъдат забелязани разни хора, които са излезли навън да потичат и да поспортуват. А тези от вас, които леко нямат възможност да спортуват поради една или друга причина, винаги могат да го направят и от вкъщи, благодарение на приложението TakePart, предоставено от Samsung. То може да бъде изтеглено много лесно от маркета. Единственото нещо, което трябва да направите е да се логнете в маркета, да дръпнете приложението. Малко е голямо, затова е желателно да използвате Wi-Fi за смъкването му. И след като се здобиете с него, просто го пускате. Настройвате го, правите си профил, всичко става много бързо и лесно. Избирате си Play и от това приложение TakePart необходимо е да разпечатате един лист, на който има логото на приложението и Samsung. Благодарение на този лист ще може да играете и в Augmented Reality, което наистина прави нещата много забавни. Ето го и самия лист, сега ще го защитим тук, тъй като е много ветровито. Предполагам, чувате. За да надуха вятъра и си избираме приложение, което се възползва от това, в случая стрелба. Приложението ще се активира, избираме си Play и ще се опита да открие, активирайки камерата, къде точно се намира въпросния маркер, който сме разпечатали. След като го открие, ето така, може да стреляте. Мисля, че съм точно в целта. Отбелязах едва 4, не много добре. Това беше изцяло навън. И така, в зависимост от това къде слагате листа, приложението ще сменя мишената. Сега ще ви покажа точно за какво става дума. Ето местим листа и мишената се мести с него. Възможно да го разположите където си изберете във вас, близо до леглото ви, ако ви мързи супер много и не ви се спортува, но желателно е да излезете и да се раздвижите малко. Ето още хора се присъединяват тук към хубавото слънчево време, което изгря точно преди няма и час. Така че вземете и вие участие, поспортувайте. Samsung е основен спонсор на Олимпиадата и желая всеки един от вас да бъде в добро здраве. Затова спортувайте. Освен на въпросното приложение, с Augmented Reality може да използвате и приложението за бягане. Има 100 метра бягане, има плуване, има бягане с препятствия. Избираме 100 метра спринт. Изчакваме да зареди. On your mark. Get set. И да видим. Малко закъснях със старта. Дали ще може да ги догоним? Сигурно финиширах последен. Сега ще видим. Предпоследен долар. Ако не искате това да случва с вас, излезте навън, поспортувайте и няма да сте последни или предпоследни. Хубав ден! Вземете участие и вие.